ЦСКА. Сега ЦСКА се нуждае от много бърз отговор. Файтон. Ето го бързия отговор за ЦСКА. 2-1. Аро Нисека се възползва. Ще срещне Ботев Пловдив в двубой с Арда, с Славия и ЦСКА 1948. Джеймс Ето изпревари Чочев и Кайо Видал. Матиас Фаетон. Удар на Матиас Фаетон! 2-2. ЦСКА изравнява! В първата минута от добавеното време ЦСКА отказва да се предаде, а Матиас Фаетон прави безпомощен Хендрик Бонман. Грамотевичен удар от Матиас Фаетон, който означава равенство 2-2. Сега горчилката е за Игор Йовичевич и неговите момчета. Брайан Перея. Ето го празното пространство, от което се нуждае колумбиеца. Достатъчно бързо обаче Джеймс Ето скъси дистанцията до своя съперник, отне топката, а сега я предостави на Матиас Фаетон. Доста по-категоричен Матиас Фаетон спрямо ситуацията от преди няколко минути. Някъде тук, вероятно, футболистът с номер 11 слага точка на спора. 10 минути преди края на този двубой. Вече е ясно. ЦСКА ще спечели 16-ти последователен двубой срещу отбора на Ботев Враца в елита на българския футбол. И ще вземе със себе си. Какво видяха привържениците на ЦСКА от Джонатан Линцет до момента през сезона? Сякаш точно обратното на това, което гледат днес. Лукил с левия крак, спасяване на Любенов, шанс за добавка, 2-0 за червените. Матиас Фаетон е голмайстора. А Александър Томаш сякаш имаше нужда от 2 седмици, за да преобрази своя тим. Никога, абсолютно никога не трябва да се бърза с изводите, но този ЦСКА изобщо не беше такъв преди паузата. Било той за 17 минути, било той срещу Локомотив София, а не срещу някой от топ 3, да кажем, в FBET лига. Но кога Джейсън Лукинов правеше тези пробиви? Люга. Джонатан Линцет получава топката. Добро включване на Фаетон. Линцет обаче не комбинира с него. Вместо това пас към Скаршем надясно. Той вече в наказателното поле. Шанс за Скаршем и центриране. Възможно за Матиас Фаетон. 2-1 за ЦСКА. По-малко от 3 минути, по-малко от 4 минути по-точно след началото на второто полувреме. Играчите на Стамен Белчев стигат до така жадуваното и търсено второ попадение. Хубаво действие от страна на Уал Скаршем. Почти до аут линията стигна норвежеца, а след това с добро център. Възможно за ЦСКА 4-0. Матиас Фаетон добавя своето име сред това на голмайсторите. Ботев Пловдив тотално капитулира. Трети герой в червено в днешната вечер. Четвърто попадение за армейците и някъде тук спокойно можем да кажем, че тази среща окончателно изглежда с предизвестен край. А Мосигла получи проблеми. Епизод пореден на единоборството между Юрген Матай и Себастиан Вия. Епизод пореден, в който Юрген Матай се оказва печеливш. Шопов. Технично подаване за Фаетон. Той може да завършва 2-0 за ЦСКА. Превъзходно подаване от Станислав Шопов, който добавя и асистенция към попадението си. Чудесен поглед от Станислав Шопов. Брилянтно включване от Матиас Фаетон. Елегантен завършващ изстрел. Всичко това означава 2-0 за ЦСКА. В 32-та минута идва това попадение. В действителност, подаването на Станислав Шопов беше впечатляващо. Скаршем получи от Тибо Вион.
Скарашем с хубаво подаване към Матиас Фаетон, който е в наказателното поле. Фаетон връща топката към точката за изпълнение на Дуспа. 3-0 за ЦСКА. Второ. Готови сме да се борим до последно. Както за купата, така и за титлата в нарушение на Асен Георгиев срещу Матиас Фаетон. За да видим отново намеса на Вуцов. Хайнц технично премина покрай Венцислав Керичев в пространство пред Тобиас Хайнц. Какво решение ще вземе сега Матиас Фаетон? Топката е във вратата, 1-0. 27 минути след началото на този осмина финал ЦСКА повежда. Матиас Фаетон бе на точното място, за да засече топката, подадена му от Тобиас Хайнц. Ето, че по-добрите действия на ЦСКА в последните минути доведоха и до гол. Може би шута преди малко на Джонатан Линцет профучал в страни от вратата на Светослав Вуцов бе просто предупредителната, сигналната ракета, която червените отправиха като предупреждение към своя опонент. Страда, освен това, той е бил и в нередовна позиция. Опитаха белите бързо да подновят, но сами се вкараха в проблеми. Фаетон, центриране от Фаетон, завършващ изстрел от Марселино Кариасо, който е по край целта. Phaeton always gets a little bit of room from defenders, doesn't he? Phaeton, Matthias goes end line. And he takes a shot and scores! Phaeton finishes! Guadalupe 1, St. Kitts and Nevis 0. Just love the joy. Look at all the smiles. Get a good look at it. We know things can change on a dime as Phaeton takes that one off. And here comes Arcante again. And there's another goal. Pitch. Still no score in the other game in this group. Guadalupe will get a chance to maybe put a ribbon on proceedings. Oh, and they do so. Matthias Phaeton seals the points for Guadalupe with a stoppage time scorcher. It's a lovely finish. And Phaeton makes it 2-0 to Guadalupe in stoppage time. Game, set, and match. Guadalupe will stay at the top of Group A, going into the final match day. Добра работа с тяло на Иван Торицов, справи се без особен проблем. Марселино, Кристиян Петров, нагърбил се с плеймейкърска функция. Удар сега към вратата, този път няма какво да спре червените към попадението. Той идва в добавеното време. Автор Матиас Фаетон. В никакъв случай не можем да кажем, че преднината не е заслужена. Фаетон покачва своя актив с червения екип вече на 2 попадения. Удобния за десен крак. Ляв крак обаче трябваше да завърши в конкретния случай Тибовион. Настоятелни действия от Матиас Фаетон. Успя да отнеме топката Матиас Фаетон. В последствие обаче достатъчно лека топка, с която бразилския страж да се справи. Торицов получи от Шопов. Линцет. Юга веднага праща топката наляво към Матиас Фаетон. Той вече в наказателното поле. Фаетон, завършващи изстрел на Матиас Фаетон. ЦСКА изравнява резултата. В 79-та минута
Пирин хванат неподготвен при много бързи действия на ЦСКА от Густаво Босато, преминали през десния фланг. Топката стигна до лявото крило, където включили се като резерва. Матиас Фаетон се възползва по възможно най-добрия начин и успява да преодолее Максим Ковалов. При шестия точен изстрел армейците стигат до първо попадение. Не в неговия 12-ти матч за армейците. Отново Фаетон. Този път подаване от Фаетон. Има го и завършващия изстрел обрат за ЦСКА. Bognia is just trying to keep the play alive. He has Plumin in support. Tries to curl it in behind for Phaeton. It falls for Edge. Plumin! He scores! Само 5 ремита, но нито един друг отбор в историята на ЕБЕТ лига не е вкарал по-често тук от ЦСКА. Нов шанс за червените. Линчет! Армейците повеждат. Matthias Phaeton with a chance to give the hosts the lead. Matthias Phaeton steps up for Guadalupe, and he scores for Guadalupe! Just underneath the outstretched arm of Richardson. And inside of 23 minutes, the hosts, Guadalupe, have a 1-0 lead. Matthias Phaeton was given the chance to answer the call, and he steps up for Guadalupe and makes no mistake. His first goal of this group stage campaign. Left side of the box, Phaeton, guess who? Crosses that ball in and it's a goal! Бранител. Много интересен бе подхода на Черно море в предходния дуел на тима срещу Лудогорец и в крайна сметка той се увенча с успех. Сега обаче отбраната на Варненци е доста разградена. Faiton has some space. Faiton goes for a goal! And it might be one of the goals of the tournament. Matthias Faiton in the 13th minute puts Guadalupe ahead. His 7th goal in his 18th cap for Guadalupe. Scored back in 2021 in the group stage as well. His 2nd Gold Cup goal. After Cuba thought they tied the game, thwarted by the offside flag, Guadalupe doubles its lead. Now can they triple it? Ambrose. Faiton. Faiton! 3 goals for Guadalupe in this first half, and Faiton has 2 of them. All 3 outside the 18. 2 for Faiton, 1 for Pluman, and there's nothing that head coach Pablo Sanchez can do except react the way you just saw. You tip your cap. 3 outstanding strikes, all outside the 18. And it's 3 for Guadalupe in 43 minutes. The roll out to Matthias Phaeton. Phaeton, great ball ahead. Flag stays down. Here's Thierry Ambrose! Saved by Bourrion, rebound, headed wide! Phaeton, what a ball. Archimed, Luther Archimed! Phaeton. Phaeton may have a go at this! That's the finisher for Matthias Phaeton! 2 goals in the prelims 2 years ago. And the finale for Guadalupe. A muted celebration with the result already in the bag. After all that work, he felt, why not?